Здравейте, приятели! Днес ще тествам тази силиконова подложка за запояване, но става и за всякаква друга работа. Има 3 отделения с капачета, за да съхранявате части. Има няколко отделения с магнити, в които можете да слагате метални части. Отляво на подложката има малки номерирани отделения за фини части. В долната част има линия 35 см, ако имате нужда да измерите нещо. В горната и дясната част има по-големи отделения за части. Размерът на подложката е 30 на 45 см. В края на клипа ще дам оценка за продукта и ще сложа снимка, за да може да го намерите, ако желаете. Напишете в коментарите какво вие мислите за продукта и каква е вашата оценка за него. Ако ви харесва да правя такова съдържание, моля да харесате видеото и да последвате канала.